Днес ще говорим за видова радиоактивност. Вече знаем до тук, че радиоактивността представлява спонтанно превръщане на атомните ядра, съпроводно с изпускане на лъчи, които могат да бъдат алфа-лъчи, при който алфа-разпад се отделят спонтанно алфа-частици, представляващи хелиеви ядра, двукратно ионизирани. Могат да бъдат излъчени бета-лъчи, които представляват електрони или бета-частици, като освен това е съпроводено и с излъчване на неутрино, за което днес ще говорим, или гама-лъчи. Виждате тук каква е тяхната проникваща способност. Алфа-частиците се спират от лист хартия, бета-частиците или бета-лъчите се спират от алуминиево фолио и за спирането вече на гама-лъчите е необходимо по-плътно вещество, уловна преграда или пък много дебела бетонна преграда. Радиоактивният разпад е случайен процес на ниво на отделен атом. Съгласно квантовата теория не е възможно да се предвиди кога конкретен атом ще се разпадне, независимо от колко време съществува. Алфа-разпад се наблюдава тогава, когато ядро на химичен елемент с атомен номер Z и масово число A излъчи алфа-частица, хелиево ядро, в резултат на което този химичен елемент загубва 4 нуклона и се превръща в ядро на нов химичен елемент с атомен номер Z-2 и масово число A-4. Алфа-разпад от основно състояние се наблюдава само при достатъчно тежки ядра, които в таблица на нуклидите започват от атомен номер 52, това е телур, и масово число между 106 и 110, а при атомни номера по-големи от 82 и масови числа по-големи от 200, практически всички нуклиди са алфа радиоактивни. Алфа разпад се наблюдава при изотопите на урана. Виждате тук такъв алфа-разпад на уран-238, в резултат на което той се превръща във втори 234 пореден номер 90, плюс отделянето на алфа-частицата. Алфа-разпад понякога се наблюдава и при високо възбудени състояния на ядра на леки елементи, леки нуклиди, например при литий-7. За осъществяването на алфа-разпада, алфа-частиците изпитват тунелен преход през потенциални бариери, обусловени от ядрени сили. Затова алфа-разпада е един съществено квантов процес. Скоростта на излитането на алфа-частицата е сериозна. Тя е от порядъка на 9400 км в секунда при изотопа на неодим-144 до 23700 км в секунда при изотопа на полоний-212. Е тип радиоактивен разпад, при който радиоактивното ядро излъчва един електрон и се превръща в ядро, което има същия брой електрони, но зарядът му е изменен с единица. При този разпад ядрото излъчва бета-частица, електрон, и освен това може да излъчи друга неутрална частица, която се нарича електронно неутрино или електронно антинеутрино. Традиционно към бета-разпада се отнасят два вида разпади. Първият разпад е бета-минус, при който ядрото или неутрон от ядрото изпуска електрон и антинеутрино. Вторият разпад е бета-плюс разпад, при който ядрото изпуска позитрон или положителен електрон и неутрино. При бета-разпада възникват антинеутрино, а при позитронният бета-разпад възниква неутрино. Това е следствие от закона за запазване на заряда. Освен бета-минус и бета-плюс разпади, към бета-разпад се отнася също и електронния захват, в който ядрото захваща електрон от своята електронна обвивка и изпуска електронно неутрино. Неутриното или антинеутриното, за разлика от електроните и позитроните, изключително слабо взаимодейства с веществото и отнася със себе си част от енергията на разпада.
Виждате реакции на бета разпад. Първата реакция е реакция на бета минус разпад на цезий, при което след отделянето на електрон или бета минус частица се получава барий 137 и антинеутрино. Реакцията е съпроводена с енергия от 1175 килоелектронволта. При втората реакция имаме пример за бета плюс разпад, при което натрий 22 се превръща в неон, съпроводено е с отделянето на позитрон и неутрино. Такъв пример за позитронно бета разпадане е и процесът, при който азот 12 се превръща в въглерод 12 и се освобождава позитрон и неутрино. И последната реакция е пример за електронен захват, при която натрий 22 плюс електрон от обвивката на атома дават неон 2210 плюс неутрино. Исторически погледнато, бета разпада довежда до първото свидетелство в физика за съществуването на неутрино. През 1914 година Джеймс Чадуик експериментално доказва, че енергията на електроните, изпускана при бета разпад, има непрекъснат спектър, а не дискретен. Това се намирало обаче в противоречие с закона за запазване на енергията, доколкото тази енергия се загубва в процесите на бета разпад. В известно писмо, написано през 1930 година, Волган Паули предполага, че освен електрони и протони, атомите съдържат и много леки неутрални частици, които той нарича неутрони. Той предполага, че тези неутрони се изпускат при бета разпада и преди просто не са били наблюдавани. През 1930 година Енрико Ферми предлага неутрона на Паули да се нарича неутрино, а през 1934 година пак Ферми публикува изключително сполучлив модел на бета разпад, в който участва неутриното. Лъчението представлява поток от фотони, които имат висока енергия. Условно се счита, че енергията на гама квантите превишават 105 електрон волта, макар че рязка граница между гама и рентгеново лъчение няма. На скалата на електромагнитните вълни, гама лъчението граничи с рентгеновите лъчи, заемайки диапазон с по-високи частоти и енергии. Но в областта от 1 до 100 килоелектрон волта, гама лъчите и рентгеновите лъчи се различават единствено по източниците си. Ако гама лъчите се излъчват в ядрен преход, то тогава ние ги отнасяме към гама излъчването или гама радиоактивността. Обаче, ако при взаимодействие на електрони или преходи в атомна електронна обвивка се изпускат гама кванти, тогава ние отнасяме тези гама кванти към рентгеновите лъчи. Гама лъчението се изпуска при преходи между възбудено състояние на атомни ядра, при ядрени реакции, при взаимодействие и разпад на елементарни частици, като анихилация на електрони и позитрон, и също при отклонение на енергетично заредени частици в магнитни и в електрически полета. Енергията на гама квантите, възникващи при преходи между възбуденото състояние на ядрата, не превишава няколко десетки мега електрон волти, но енергията на гама квантите, наблюдаващи в космичните лъчи, могат да превъзхождат стотици гигаелектрон волти. Гама лъчението било открито от френския физик Вилър при изследването на излъчването на радии. Трите компонента на ионизиращо лъчение на радии били разделени по посока на отклонение на частиците в магнитно поле, излъчване алфа частици, на бета частици и електронеутрални, които не се отклоняват в магнитното поле. Подобен опит за първи път бил използван от Ръдърфорд в 1903 година, с който експеримент той открива тези три вида лъчи. През 1912 година Ръдърфорд оказва електромагнитната природа на гама лъчите. И допълнителна информация за начина, по който се регистрират радиоактивни лъчения. Могат да бъдат използвани различни уреди, но един от най-простите и най-често използвани приемници на ионизиращи лъчения е Гайгеровия брояч. Той представлява цилиндрична метална тръба, запълнена с разреден газ, полостта на която е опъната тънка метална жичка. Жичката служи за анод и е свързана към положителния полюс на източника с високо напрежение от порядъка на 1000 В.
кобалта, а тръбата служи за катод, свързва се с отрицателния полюс на източника. Когато гама квант, бета или алфа частица попадне в тръбата през тънкото прозорче от стъкло в единия и край, тя предизвиква ионизация на някои от молекулите на газа. Избитите електрони се ускоряват от електричното поле и по пътя си към анода ионизират нови молекули. Възниква ударна ионизация, броят на електроните и положителните иони лавинообразно нараства, получава се токов импулс, който след това преминава през усилвател и се отчита през електронно броящо устройство. Ако усилените импулси се подадат на високоговорител, се регистрира и звуков сигнал едновременно с регистрирането на всяка ионизираща частица. Слагам ви следните задачи за домашна работа. Трябва да запишете реакции на алфа и бета разпад. Надявам се да сте разбрали, че при тези реакции трябва да бъдат сил закона за запазване на масата с горните индекси и закона за запазване на заряда, долните индекси. Първата реакция на алфа разпад, например, е реакция, при която от магнезий 12,22 масово число се получава нов химичен елемент с 10 пореден номер 18 масово число и се отделя алфа частица. И така броя на зарядите 12 за магнезий, което е поредния му номер, е равно на 10 плюс 2, 12. На масовото число отгоре 22 е равно на 18 плюс 4, 22. Вие можете да определите от периодичната система кой е този химичен елемент с пореден номер 10 и масово число 18. По същия начин трябва да се справите с реакциите надолу. Пожелавам ви успех и очаквам вашите домашни.